безполов и гол. Макар често да прибягва до алкохол, той разчита на по-висши ценности, на своята същност, на чистото аз. Поетът пише своя си гьол и въпреки че с нерви къса бандерол, той твори не от ревности и плоски потребности, той черпи само от нас. Няма смисъл, болна мисъл, трудът му не е продукт на излишни блага, не е друса, най-слисан. Словата му не са махмурук, а дълбока тъга, дълбока тъга. Казвам се Денис Апов. Роден съм в София и израснал съм първите 14 години в едно малко кварталче в Мусагеница. После поради различни обстоятелства се преместих на две места. Едното беше на Лъв мост, другото е тук в Люлин, на края на Люлин. И още от преди първи клас се занимавам с музика колкото мога по-сериозно. Учих се да пея, учих 12 години пиано, солфеж и синтезатор при хора като Мими Иванова, Развигор Попов, Мари Хайго Агасян. Свирих на китара, правих концерти, занимавах се с много неща, пиша текстове, пея си текстовете. Знаеш ли кой ми е любимият текст? Нещо такова е. Ей го е това. И това е някакво подобно. Ако седнеш спокойно на земята и не усетиш, че си сядаш върху ризата, ще си изчистиш от глупости главата и ще си преодолееш кризите. Ако тръгнеш късно вечер през града, без да си гледаш за секунда в краката, с часове ще ги разхождаш без една от глупостите ти в главата. Свира предимно акустични неща, но си имам и група. Намерихме се най-накрая след дълго време с едни не точно връстници, но сме много така близо като музикален усет. And your experience cold. You have lived and your intelligence is sexy. Знаете ли, знаете? I wanna know what you have to say. I wanna know what you have to say. I wanna know what you have to say. I could tell you taste like the sky, 'cause you look like rain. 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 И освен това и след като свирих с кръпката,
се случи на много концерти да отида на някои булсари. За андерграунда ми, какво да кажа, аз имам чувството, че самото понятие андерграунд е тръгнало много далече от андерграунда. Смисъл, много почна да се говори на някои места за андерграунд, все едно е нещо висше, нещо божествено и нечовешко, но аз съм си просто Денис съм си. Като отида някъде и като почна да свира, казвам: здравейте, аз съм Денис, и това им е достатъчно, независимо дали ме познават или не, защото не смятам да си категоризирам музиката по никакъв начин и като цяло това, което правя. Много хора свират блуз, много хора свират джаз, много хора свират много стилове и си дават наименования на стила. Но аз не правя такива неща и за мен, ако има джаз, блуз, рок, пънк, реге, ска или каквито и да е други стилове и отделно от това се пише underground, за мен не е толкова отделно. За мен underground да си е общо взето като стил и той също не ми се вписва в представата за това, което аз правя. Аз просто пиша и пея и всяко нещо си има различна тематика, всяко нещо си има различна цялост и това мисля, че го прави не по-интересно, но достатъчно интересно, че човек да не му се занимава да му вкарва някакви етикети. Салвадор Дали казва, че като избудеш очите на едно синигърче и го заключиш в клетка, то пее 10 пъти по-хубаво. И точно за това пея в тази песен, че докато си до канализацията, докато си под земята едва ли не, както и то човек казва, Марк Сандман, в една от песните си, тия деца под земята, деца underground, са единствените, които са се научили да се успокояват в живота. И това, дето е горе, си е кенеф, си е порнография пълна. Защото няма щастие и мане, и в болни мисли и така нататък. Има само, в смисъл, истинското щастие, щастието, дето можеш да го постигнеш в канавката, до канала. И тези деца, дето крещят там, ще имат истинско щастие, защото са го постигнали още когато нямат нищо в живота. Само детството си. Няма смисъл, болна мисъл. Трудът му не е продукт на излишни блага. Не е друг
донесли съм. Словата му не са в порука, дълбока тъга, а дълбока тъга, а дълбока тъга. А дълбока тъга, а дълбока тъга. Това е.